Превенцията идва след като се установят измами. Новите измамни схеми. Има едни умни момчета и момичета, които обаче не работят за правилната част от икономиката и за хората, а за себе си. След като те си установят практиките, ние пък се опитваме да защитаваме. Разбира се, ние се опитваме да мислим малко по-напред и да защитаваме и от това, което не ни е известно, но това е малко трудно, като да предвидиш бъдещето. А как ще се развият измамите? Много зависи от това как изобщо ще се развие пеймент индустрията. Колкото повече, примерно, заместваме част от картовите плащания с акаунт-то-акаунт плащания, толкова повече измамниците ще се насочват към тях. Изобщо измамниците имат един индикатор, според който можете да ги видите някъде на куп. И то е където има много пари. Колкото повече пари отиват на едно място, толкова повече измамите се пренасят в него. Най-лошото нещо е, ако не използвате дигиталните канали на вашата банка, може би някой друг ги използва. Така че ползвайте си дигиталните канали, проверявайте си сметките, дръжте си паролите на сигурно място и винаги имайте активиран втори фактор на вашата автентикация.